Ще получаваме ли по 73 стотинки отстъпка на всеки литър гориво от следващата седмица след спешна среща между партньорите в управлението и Движението за права и свободи в парламента? Крачка назад. ГЕРБ и ДПС се отказаха веднага да поискат край на дерогацията за руски петрол за Лукойл. Това ще се случи само ако компанията внесе 500 милиона лева данъци в хазната, а с тях политици обещаха да получим сериозни отстъпки на колонките за гориво. Да видим обобщението по темата и влизаме в разговор тук в студиото. Заканата на ГЕРБ и ДПС да прекратят дерогацията на Лукойл стигна до обрат, а след това и до ултиматум. Извънредната среща с премиера, онлайн включване на финансовия министър Кирил Петков и Атанас Атанасов беше натоварена с очаквания към кабинета. Първо най-важното, което разбрахме от премиера, че Лукойл, както не искаха да си плащат данъците, са заявили вчера пред шефа на кабинета на премиера, че ще си платят над 500 милиона данъци, които се опитаха да скрият от българските граждани. Ние заявяваме, че ако това не се случи, ще си внесеме проекта. Нека и Лукойл да ни чуят ясно в това. В петък, 36 часа преди изборите, парламентът ще заседава извънредно, за да се разгледа ветото на президента върху енергийния закон. А с отварянето му идеята е да минат и промени, с които държавата да събере с задна дата таксите от свръхпечалба на Лукойл, които не са внесени в фонда за енергийна сигурност. Така въпросните 500 милиона биха станали тройно повече, откъдето ще дойде и отстъпката от 73 стотинки за литър гориво. Първо ще приберем над 500 милиона от данъци, второ ще приберем над 1 млрд лева за българските граждани от Лукойл. 73 стотинки беше нашата точна калкулация към август месец. След заплаха отново за отнемане на дерогацията, правителството обеща да спазва закона, събере парите и да почне да дава компенсации на потребителите. След срещата Делян Пеевски и Делян Добрев заедно разказаха какво са се разбрали. Но Кирил Петков говори отделно и след тях. Господин Петков чака промените, които уточнихме, да бъдат изготвени. Не търсете интрига в отсъствието му. Мисля, че ползотворната част от тази среща беше да не се фокусираме върху дерогацията, както имаше идея за 7 дни, а да се фокусираме върху събирането на данъците. И финансовия министър беше вече заявил на Лукойл, че трябва да си плаща данъците както трябва. И докато ГЕРБ и ДПС настояват за отстъпка от 73 стотинки за литър гориво, Кирил Петков ги посъветва стъпка по стъпка. Сега, знам, че нали сме в предизборна кампания, а това, което е важно, е първо парите да се съберат. И до този момент има ни силни заявки, но трябва да има пари в този фонд. Когато си ги платят, тогава ще мислим как да ги изразходваме. Не трябва да слагаме каруцата пред коня. Управляващото мнозинство даде заявка базите за съхранение на Лукойл да бъдат поставени под управлението на Държавната агенция, Държавни резерви и военновременни запаси. И така, тук при мен вече е Светослав Бенчев от Българската петролна и газова асоциация. Здравейте, господин Бенчев. Здравейте на вас, здравейте на зрителите. Много ключов е този разговор с вас, защото всъщност от темата за дерогацията, нейното отпадане като искане от една от политическите групи в парламента, от две всъщност, ГЕРБ СДС и Движението за права и свободи, възникнаха други въпроси от техните партньори във властта, бихме могли да кажем, тъй като са мнозинство в парламента. Продължаваме промяната Демократична България за това, че ако отпадне дерогацията, цените тръгват нагоре. Къде е истината и сега пък да очакваме ли надолу цени, след като дерогацията остава? Не, за сега нищо не очакваме и всъщност аз от няколко седмици имам чувство, че живея в един такъв лош трилър. Защо? В който повтаряме един и същи ден няколко пъти, докато постигнем някакво решение. Тази дискусия за дерогацията вече водим, може би, за трети, четвърти, пети път. И общо взето не постигаме нищо повече от последния път. Нищо няма и да се промени сега, връщайки се на вашия въпрос, тъй като тя дерогацията винаги си имало, ще има още известно време. В този смисъл цените ще останат горе-долу на нива подобни на тези, които виждаме в момента. Ако, разбира се, няма някаква промяна в геополитическата ситуация. Какво казвате? Дерогацията няма отношение нито към цените да вървят надолу, нито нагоре? Не, вижте, казвам, че нищо не се е променило от преди една година. Рафинерият работи със същия вид петрол, смес от петрол, руски, не руски, понякога с повече, понякога с по-малко. И в този смисъл нищо няма да се промени, поне докато така не влезе в сила този график, последно, който беше приет за смесване с неруски петрол. Дайте да анализираме хипотезата, в която дерогацията отпада, тъй като от тази хипотеза дойдоха
прогнозите на част от политиците за това, че цените ще скочат и има риск от това цените наистина да скочат с по 4 лева отгоре на литър гориво? Не, значи 4 лева цени за литър гориво не може да има. 4 лева може да има евентуално ако рафинерията спре, но тогава мисля, сме го коментирали с вас, тогава 4 лева, изобщо някакво си говорим като стойност някаква. Докато рафинерията работи, какъвто и вид петрол да обработва, това пазара ще бъде снабден и горива ще има, и това мисля, че е най-важното. От тук насетне всеки може да си направи само справката. Европейската комисия, така, всяка седмица има справка за цените си без такси в Европейския съюз, която може да се видят какви са производствените цени в съседните нам държави, Румъния и Гърция. Първото, което виждаме, разбира се, че нашата цена средна без такси е с около между 10 и 15 евроцента разлика, в зависимост от продуктите, по-ниска от средната европейска, и с между 7 и 12-14 цента по-ниска от това, което е в Румъния и малко повече в Гърция по други причини. Тези две държави работят с неруски петрол, така че всеки сам може да си направи заключението с колко ще поскъпнат евентуално горивата, ако тази дерогация бъде премахната. Да, направим ние тази сметка. Грубо. Ами аз ви казах, 7, между 7 и 12 евроцент. Значи това са 14, 20-25 стотинки, хайде така да го кажем, в този размер, зависимост от различни вид гориво. Добре. И другия въпрос, който се постави, е всъщност ще зареждаме ли с отстъпка от 73 стотинки за литър гориво? Какво мислите вие? Вижте, това е въпрос, на който ще отговорят народните представители и правителството. В крайна сметка зависи от тях. Те приемат закони, в които трябва да се внасят вноски, трябва да се плащат данъци и те трябва да кажат дали това ще стане. От наша страна, като сектор, това, което можем да кажем, ние единствено, че се надяваме, ако такова нещо се случи, то този път поне да бъдем попитани как да се случи, защото всички видяхме, че тези 25 стотинки, които раздавахме преди около година, не бяха най-удачен вариант. Европейската комисия също каза, че това не е удачен вариант, тъй като е дискриминационна помощ спрямо други европейски граждани и така нататък. Нека седнем и да се разберем как точно да прилагаме тази помощ, ако ще има изобщо в крайна сметка. Трябва ли да има според вас тази помощ? Пак казвам, това е решение на държавата. Аз смятам, че Европейската комисия показва, че това не е добрият начин да се раздават пари на калпак, да го кажем така. Да, и преди сме го говорили, хубаво да има програми наистина с тези данъци, които бъдат платени, които да се дават на наистина нуждаещите се хора. Дали това ще бъде по управлението за енергийна бедност, дали ще бъде по някакъв друг критерий. Знаете, НАП в момента има данни за доходите на абсолютно всички българи, дори необлагаемите доходи. Така че държавата има информация и има начин, може би, по който тези помощи да достигат наистина до най-нуждаещите се в крайна сметка. Какво ще се случва в момента на пазара на горивата? Визирам на национално ниво тук у нас с цените, които виждаме по бензиностанциите. Все си говорим за това, че би следвало да паднат цените за литър гориво с поне левче. Това не се случва. Сега са пак високи цените. Не, цените са сравнително нормални, но това, което цари на пазара, е стрес. И ще ви го кажа съвсем откровенно, защото в тази обстановка, в която днес Народното събрание приема едно, утре друго, един министър говори едно, на друг ден друго, просто наистина не може да създаде устойчив пазар, който така да е сигурен и достатъчно, как да кажа, компетитивен, хайде така да го кажем, за страната. Конкурентен. Не може. Конкурентен, да. Той е конкурентен. Въпросът е, че наистина е много сложно да оперираме в една такава ситуация. Не знаем днес каква ще бъде, къде ще пазим запасите. Ето ще ви дам пример. Например, с тези 100% запаси, които трябва да държим в средата, така в страната, имаше една промяна, която беше направена преди няколко дни. Ние имаме договори за още 6 месеца, защото периода за пазване на запасите стича през юли месец. Ако този текст остане така, ние ще трябва да едни запаси да държим в други държави, защото сме си ги платили и съответно да ги създадем и на територията на страната. Това е един двоен разход. Ние не можем да прекратим договорите, които имаме в чужбина. И това са неща, които в крайна сметка се трупат в цената на горивото. Може ли тогава да се прави изобщо прогноз за това как ще вървят цените от тук нататък следващите месеци до края на годината? Можем да правим въз основа на това, което се случва на международните пазари, а там нещата са също много хаотични. Виждате, и там цари стрес. Война в Израел, цената скочи 4 долара, бомбардировки в Газа, цената скочи 4 долара. Вчера пък, например, Венецуела отново излезе на пазара, цените спаднаха с долар 2. Наистина е много сложно, но всичко ще стане ясно към края на месеца, може би, или по-скоро следващия, когато започне истинския зимен период.
тогава ще видим на къде вървят цените. Това, което се случва в момента в Близкия изток по ивицата Газа, доколко е голям фактор и предпоставка за несигурност и рискове по отношение на скачане на цени? То по-скоро е несигурност за глобалния пазар, не толкова за националния, тъй като сега всички знаем, че нашия нефт идва от региона на Черно море. В този смисъл за нас е по-голяма заплаха това, което случва в Украйна, кризата там, това как ще се развият ситуацията в нашия черноморски басейн, а не толкова това, което се случва в Израел и в ивицата Газа. Но безспорно това влияе на глобалните цени на суровината. Изненадвате ли се по отношение на появата на темата за Лукойл, едни 500 милиона данъци, които политиците говорят много активно за тях през последните дни. Част от тях са и управлявали държавата години наред. Но ето, вчера отново се повдига темата. Миналата седмица от Бойко Борисов, лидера на ГЕРБ, че са ощетени българските граждани, от джобовите им са летяли пари към Лукойл. Вчера ще ви цитирам Делян Пеевски. Първо, най-важното, което разбрахме от премиера, че Лукойл, както не искаха да си плащат данъците, са заявили вчера пред шефа на кабинета на премиера, че ще си платят над 500 милиона данъци, които се опитаха, цитирам, да скрият от българските граждани. Ние заявяваме, че ако това не се случи, ще си внесем проекта. Нека и Лукойл да ни чуят ясно, и заяви Делян Пеевски, който вече е и съпредседател на Движението за права и свободи. Какво се случва? Нямам представа. Питайте тези, които ги обясняват. Аз ще го кажа така. Няма компания в Българската петролна и газова асоциация, която да не си плаща данъците, когато има задължение да го направят. Говори се за свръхпечалба. Таксите от свръхпечалба са задна дата през законови промени. Пак казвам, ако има закон, който е приет, ако има данъчно задължение, което да е определено от компетентните органи, няма компания, която да не си го плати. Този въпрос е изцяло към тези, които предават данъчно законодателство и тези, които го прилагат. От тук насетне, някак пак казвам, този, който е задължен, ще си плати това, което трябва. От вчера се мисля и се задавам въпроса. Този целият казус с Лукойл и едни 500 милиона данъци, можеше ли да стои на дневен ред по-рано? Преди години имате предвид? Да. Вижте, дълги години рафинериите в Европа работеха почти без печалба, да не кажа с нулева. Така беше конюнктурата преди коронавируса. И в този смисъл съвсем нормално е, както нашата рафинерия, така и рафинериите в останалата част на Европа, да не платят почти нищо или никакви данъци. В този смисъл не знам доколко подобен въпрос би бил актуален в минало време. Свързан с данъци от Лукойл. Да, но имате предвид, че Лукойл, както всички останали компании в сектора, не плащат само този данък, плащат акцизи, ДДС, всъщност те, това са компаниите, които пълнят хазната на страната, и то с много повече от 500 милиона. Благодаря ви, господин Бенчев, за този разговор. Светослав Бенчев от Българската петролна и газова асоциация. Реклама сега, уважаеми зрители, продължаваме напред с останалите теми и гости в твоя ден.